Каракуда е май доста голема, да. Видеото достига до вас благодарение на онлайн магазина DreamFishing.bg. Можете да намерите линк към магазина и към всеки отделен такъм, който използвам във видеото, отдолу в описанието на клипа. Благодаря, DreamFishing! Е същото, на което направих откриването тази година на реката. Този клип можете да го видите тук отгоре някъде. Ще го сложа. И тогава успях да хвана само две. Да, не се получиха нещата, но сега бих казал, че успях да направя добър поправителен. Имаше доста екшен. За жалост, естествено, пак не успях всичко да го заснема. Просто в жегата батерията на камерата свършва по-бързо, но надявам се това, което сега ще видите, да ви донесе поне малка доза от адреналина, който донесе на мен. Абонирайте се за канала и нека преминем към риболов. Оп! Скачи една. Бърчи. Каракуда е май доста голема, да. Каракуда? Да, бая тежи. Леле, но от начало не знае къде се набира и слезда отгоре и сега почна да дърпа, слезда пак додолу. Бати каракудата, бе, това не е маумаряне, бе.
А, тя те. Уу, под нея плува е бати големата риба, май шаран, са видех мина баш под нея. Май беше шаран, сигурно 2-3 пъти по-големо. Ба не е маненко, ама какво плуваше под него, е такова яко дълго нещо, амур ли шаран? Тая бая голема каракуля, бати яката. Та, може и нов рекорд да ми е, я гледай колкава. Каракуда, ма гледай колкава, та може и нов рекорд да ми е, това викам, гледай каква е дебелашка. Толко дебела каракуда не бех виждал ли са. Кило 690. Колко предишна така и ми беше рекорд. Кило 695. Е, без това малко по-малко, че е кило 650. Та е огромна каракуда, аз я видях, викаме бати и парчето, каква е дебела. А па водата е тука жешка като мочка. Да, е па пипи. Най-каракудата и водораслите, като ги пипнем, са като мочка. Топли, топли. Пати каракудата, аз не мога да я фанем, да я снимам. Да. Е, па мини отгоре, тук че се прибиеш. Гле, каква е. Я искам да я снимам на ръката, да се види колко е голема. Бати гигантската. Толкова голема каракуда направо. Направо е огромна тази каракуда. Каракуда бая голема. Е, аз са турих съвсем малка дълбочина и тука изтекох пред камъните и на първо фърляне ме думна. Явно са на плитко, затова не кълве. Е, те са баш фърлих червей, да, каракуда е? Да. Уй, тая бая дебеляста. И тая бая дебеляста, гледай каква е. Може и по-голема да е, ма и тая не е малка. Я гледай каква е, и она като нея ми изглежда. А, не. Уплаши се. Тамънда тури му кепо и като го усети направо подиве. Като миналата е. Като миналата е неква яко дебела, па колко тежи. Ооо.
Ти не искаш, че си на кефали, аз на каракуди. А, яко кава и тая, бе, и тая е подобна. Едно към едно с миналата. Едно към едно миналата кило 690. Са даже повече, кило 710. Горе-долу е същата. Бе, аз гледам, че е бая голема. Такива каракуди над кило и половина. Това е много голема. Това е много голема. Аз усетих, че червейте явно е бърза водата, не мога потънат до дъното и намалих дълбочината, явно са у средата на водата. Не знам, добре дърпа, може и клен да е, може и каракуда, не знам. Каракуда е, виждам го. Я, май каракуда. Летото е повече каракуди, зимата повече кленове, есента. Айде бе, тая бати борбената сравнение с другите. Я, глед. Бати яката каракуда. И та не е малка. Може, сега ще видим да е много кепо най-силички, ма ми се струва, че може и малко, може малко по-малка да е от предишните, като я гледам, ама по-борбена, по-има живец, да, по-малка е със сигурност, като я гледам. Уп, е тази се съживи и она, обживарник. Айде, де, хуп. Тука има ли лоши? Къде ми мина кордата през дървото? Ох, как ми мина са кордата през дървото? Та нещо се е разкървавила, па от кво това не знам. Да не е била глътнала. Уу, таква е злата. И така. Стой, стой, стой. По-малка е със сигурност, тая може да е кило и 4-500. Познах, кило 395. Да. Кило 335, абе около кило и 300, кило 350. Оня по кило и 650-700. Да, по някаква причина се е разкърва вилата, затова толкова явно подиве, шо некъде е буцналата кръв пуска, па да личи оцелее, че видиме. Иначе тая е най-готина, глед, каква е ярко златна. Е, виж тая, каква е ярко златна. Стига, стига, стига.
Леле, ама съм ги научил, баш ги те там стрих с тия червей. Да бе, видях, че е каракуда, май хубава, добре дърпа. Къде отиде, бе? Ай, ай. Поне не е слънчак. Уу, та как се е наперила, каква е готина. И тая дебелшка ми се вижда. Не е птен гигантска, ама хубава ми изглежда. Не. Охо, и тая като виде кепо и тая подиве. Хубава и та, горе-долу, като твоята ми прилича. Вот так. Хило 405. Да. Вече и каракудите почнах да ги познавам. Та е горе-долу. Та, гледай, каква е златна. Кило и 400 некъде. Колко твоята горе-долу? Там къде падат червеите ги настрих всичко. Хо-хо. Хубава е риба, хубава пак. Е, за те това мечтаях, бе. Виж как потръгва риболово, като се учиш от грешките си. Като не са по дъното, че са над него. Като не са у дълбокото, че са на плиткото. Е това, колеги, от мене е посланието. Учете се от грешките си. 2 часа, една каракуда и няколко калванета и са им на барак тук. Тактиката фанах 4 броя. 4 броя за половин час, сигурно. Епа това ти казвам, за половин час са едно чудо, при това 2 часа една каракуда. Нали ти казвам?
Аз говорим, аз какво съм хванал? Охо! Оп! Да, може малко по-малка да е. Ама не, пак е дебела. По-малка, ама дяко дебела. Такой знае колко тежи. И тая е поне кило и 2-3. Познах кило 220, около кило и 200. Тая е най-малката май за днеска. Да. Ще го кръсти. Ей, тая хубава златна. Здравейте, колеги, ето че завърши днешното видео. Сега снимам свършването от колата, когато отивам на друг риболов доста рано сутринта. Това е втори дубъл, защото старото ще ви кажа, че го изтрих без да искам. И така, какво се случи, какво хванах? Ами, татко ми предсака клипчето с пускането на рибите и не можахте да видите, само снимки ще остават тук, които заснех от рибите. Естествено ги пуснахме всичките, общо 11 каракуди аз хванах, 2-3 откачени, татко ми още една, откачи му се голям шаран, 10-15 минути се го дърпа. И ловихме на последната серия, която не можах да снимам от каракуди на царевица с бели черви, се хванаха една след друга за половин час, едно чудо. Преди това, когато за последно снимах, няколко се хванаха подред на бели черви и се бяха захранили. След това на захранката се настаниха след известно време. Въобще бяха на някакви такива моменти, през някакъв интервал, но много големи каракуди. Най-голямата беше кило и 800 ми е нов рекорд за каракуда. И с какво ловихме? 0,20 основно на Зуро, пувки на Пламен Панталеев по 3 грама за река, тежести от къси веришки по няколко тежести, вирбелче повод 30-35 см с куки повода 0,133 на Азуро N1 и куките на Азуро F1 11 номер и Азуро River Plate 14 номер. И така, някои риби се хванаха само на бели черви, някои на царевица с бели черви. Захранката, която ползвахме, беше било камедано за кефали, смесена с няколко хляба, които мляхме. Кило и нещо захранка, смесена с 3 хляба или 4, нещо от сорта. Знам ли колко бяха вече. И в нея бяхме сложили и май малко бели черви, царевица също. И така, отделно стреляхме с царевица, бели черви. И това беше за 4-5 часа риболов, толкова. Какво друго да кажа, доволно беше. Абонирайте се за канала. И ако ви харесват тези видеа, ударете един лайк и пишете в коментарите, ако нещо ви интересува, ме попитате или просто, че ви харесва видеото, за да знам, че ви е харесало. Това е от мен, абонирайте се, пак казвам, който не го е направил, ако ви харесват видеата. И връщайте рибите, правете повече добро по света и нека запазим нашата родина по-чиста, като си събираме боклуците. Това е от мен.
Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео. Thank you.